25, а ние отиваме за риба. Днес решихме да посетим водоемчето край село Гинци. Днеска е откриването. Точно почва да става светло. Тегляме. Е, по принцип да. Аз вече панах по 4. Добре. Как е оцели в началото? Бата с тази си обект служил на бъдницата. Ага. Ай, гледа къде е села, бе. Айде първата. Е, стига, бе! Човек, тая ми щупи куката. Даже не знам къде е куката. Не. Сериозно, бат. Къде отиде, бе, брат? Е, това не е... Това не е добре. Ма тя нека да се закачи. Ме нека да се закачи е там на мост. Бата, ще подадеш и кепса? Е, там до тебе. Сега ми на другия вал, може да пробваме и другия път. Е, да. Ай. Е, бати, тази къде се закачи? Абе, тия са много диви риби, бе, човек. Бата, сега силикона го отнесе директно. Брутална работа, брат. Ей. Еба ти адреналина. Е.
Как се откача така, бе? Ти дивите. Много се разкачат, бе, ако на бялата и аз не е. Аз имам само една отключена. Имам 7 поне извадени. Не, не знам, гледай при нас какво става. Това е закачено. Какво стана, вече ми да качича. Ела, ама. То тук не има смисъл да сменяш при малки. Бати. Кълве брутално. Розово-зелено. Пак Норстримска. Шляпат риби на целия гьол. Е, още е половина един час. Ела, бе. А, откачи ли се, бе, айде. Бегай. Много са диви, много ме кефат. Не, не ми се слага силикон въобще. Сега не може под. Е, 100%. Затова използвам... докато може. Спрека се, резко. Е, не, аз на всека проводка имам кълва, не, ама са такива... плахи са малко. Ето. Ето. Бати. Аз само съм без контра, бати. Аз съм без контра. Бута ли каракудата? Дай успокой себе. Бута ли каракудата? Е, откачи се. Огромно, че е къде бива, там не знам.
човек, клатушката ми седеше във водата. Това е риба някаква. Не знам. Ти си качил някакво друго мое номер. Мислиш? Да, това не е май по-стърво. А мой да е по-стърво, ти е по-вани. Бате, това не е мърда, аз май закачил. А, не, не съм закачил, бе, брат. Това да не е отива без фоноците. Не знам. Корен. Корен? Стига, бе. Това е мърда. Това е мърква. Викам някакво растение на зима свирепия вам. Абе, се ти го, че не мърда аз. Водоросто го ухапава. Еми, защото я оставих да падне до дъното нещо, нали, не оплетах и... Далек? Не, не. Аз си го тако. Аре са на мощчето, като аз как се катерих. Бузугамбата на отличка. Къде отиде тази риба, бе? Ти фанали? А, не, ти за него. За него. Там много гадно се увъртат. Как ще ще да протрием? Ти силиконче ли метиш? Защото видех пасажа как минава. Века 5-6 риби. Става, брат. Вива! Браво! Кълве ли? Кълта, бая. Гладни риби. Вие сега ще донеса още една такава садка. Ако искате направо фото, кланете му, пускате в нея. Та така я опреснявам по-често с ексенци. Ще пускам екстра? Нови риби. Екстра, екстра. За да кълве. Да, бе, да. Това верно, иначе като се набудат. Иначе се набудат, да, и си трябва. Това е най-умно. Пофанахме си доволно. За половин час ли колко сме тук? Половин час. 10-15. Супер, супер. Ти, айде насукам. Ева, бата, и на тебе успех. Това беше. Ти стига за чашката за цигарите. Да, така. Трябва да събирам фасата, после ги фърват. Не, събира ги на едно настой. Ех. Поспре активността. Нормално. Я та, как се мета, бе? Я как се метеш, бе. Чакай, бе. Дивата риба, човек. Но яка рибка. Еде, еде, еде. Ось е някъде долу, брат. Красивата рибка. Какви сте ли лави риби, бе? Добре, брат, мерси.
За устата е, бе, брат. Помня, че е точно за устата. Първото шаранче на силиконче. Какъв хищен, бе. Но... Не, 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 не. Тега малко е ван, си го подърпи. Давай, ще скъси дирътко. Не, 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 не става. Дърпа, дърпа. Не скача, ама много дърпа. Глед, какво прави. Тежък е просто. Е, да е бигата, бе. Не ме си ловим си. Охо, дърпа това копале, бе. Тук бата е на второто гелче, бата и шараните са хищни, бата. Да, хищни шарани, бата. Не, то просто го е помислил за черви, иначе. Бали, не махи. На черви ли си? Да, на тази камолата, голямата, дебелата. Кой знае шаран си руски за камолата, кой е камола? Бата, много... Е, бърка се, бата. Ти си лут, много дърпа това. Това само аз мога да правя. Кое? Тук си ръкомахам нещо, бата. Натиска, бе. Аре, измори се, бе. То на розово, бе. Не е розово, бе. Главата е такава оранжева. Бат, свинята, ти това може да си го вземеш? Не. Шарана е рибата, която пък най-малко ям. Давай, докато се поизмори. Ево. Бъде ту. Ева ти шарана, бате. Глед, ковнал си се точно как си трябва. Сега некои ще трябва да ме снима. Да, бе, на силикон за устата. Я ме снимай, брат. И ти ли закачи? Да, бе, ти да скъпам на кръвчето. Не, не мога да дигнем. Е, да, бе. Я мръзим, бе. Кой ще тъпи, бе? Свръкна ми червя ли, бе? Стой, бе! Аре, лаве! Дивата, човек! Брутално дърпата! В десетката ли съм я хванала? А кеп имаш ли? Так, да. Тата! Тата, лада риба!
Може да. Чакай, че стана страшно. Как я извадихте? Как я извадихте? С въдицата. Мама! Те извадиха една рибка. Нашия човек да не дойде след малко. Нашия човек да не дойде след малко. Как се нарича тази? Пастърва. Пастърва? Да. Тя умява ли е? Не. Замачка. Да. Ами да я хвана и да я върна. Ами, може. Ама да знаеш, че е хлъзгава много. Е така, хвани я лекичко. И я пускаш в водата. Добре, и така става. Е, не, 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 не. Верно ли така направи? Чакай. Това е двуцветната.